Здравейте, много ми е приятно, професор Вълчев, че се виждаме отново след толкова години, но за новите читатели на списание Земеделие плюс Животновъдство БГ и зрителите на Орало БГ, бих искала да направите кратко представяне на вашата дейност, на вашето развитие в тази сфера. Аз съм в този институт от 1984 година. Започнах като научен сътрудник трета степен и се занимавах с физиология на растенията, по-точно устойчивост на ниски температури и на суша. Вече съм четвърти мандат директор, професор съм от 2013 година. Така. Преди се казваше, че това е институт по пшеницата. Не по ечемик. По ечемик. И после пшеницата, нали? Преди това, той ще каже. Начало. В смисъл, как се развива... Съвсем накратко ще ви представя историята на института. Да. Институтът е създаден през далечната 1925 година по настояване на тогавашния министър на земеделието и държавните имоти Янаки Молов пред цар Борис III и на 28 ноември 1925 година е издаден указ, който е създаден тогавашна опитна станция. Начало в нея са работили само 3 човека, един от които Кирил Павлов, който по-късно става академик. През дългата история на института, 100 годишна казах, тук се работил по селекция агротехника на основната зарелна култура – царевица, лен, слънчоглед, пшеница и чимик. Преди около 2-3 седмици тук бяха представители на френската фирма Аксериал, които се занимават с разпространяване на тази култура лен в България и те се занадвано научиха, че тук сме работили тогава и след като са направили справка, се оказало, че в нашите сортове, създадени в Карнобат, са основа на създаваните в Франция сортове лен, което е голямо постижение за нас. През 1961 година Министерския съвет взема решение в Карнобат да се съсредоточи цялата работа по селекция агротехника на ечемик и тогава е името на института по ечемик. Институт по ечемика, да. По-късно името е сменено с Земеделски институт, Институт по земеделие Карнобат, като основната дейност тук е селекция агротехника на ечемик и овес. Имате животновъдство. Имаме и трети раздел селекция на овце. При нас се намира, всъщност е съхранено още през периода 1953-1958 и е сформирано едно стадо, което се поддържа до днес в карнобатската местна порода овце. Тя е много известна и ако се спомнете в началото на записките българските въстания, започва с описание на тази порода. Тоест, тя може да се докаже, че е много стара. Да. Интересът към нея е бил много голям през годините. И имате и говедовъдство, освен или? Имахме говедовъдство, но, за съжаление, икономическите резултати бяха такива, че се принудихме да преместим животните в Института по животновъдство в Земеделски институт в Стара Загора при професор Стайка Валева. Стайка Валева, да. Тъй като от една страна не регистрирахме печалби, от друга страна нямаме научна дейност по говедовъдство. Тоест, можеше да се направи една така реорганизация, да се икономисат пари, които да бъдат насочени в печелившите сектори. Да, пък сте съхранили стадото все пак. По някакъв начин. При стаите. Да. Ами добре, имате производствена част и научна част. Значи, условно институт е разделен на две производства и наука. В науката работят 15 научни работници, от професор до асистент. Имаме няколко селекционера, които благодарение на многогодишния труд са създадени над 30 сорта ечемик и 3 сорта овес. Те намират голямо търсене, което много ни зарадва в Турция. Чудесно. И за да бъдат разпространени там, те трябва да бъдат изпитани и сравнени с всички тяхни сортове. И 6 от нашите сортове успяха да се наложат, като показаха по-добри резултати от сортовете на колегите от Турция.
Това, извинявам се, че ще прекъсна това. Става въпрос за най-новите софтуери, които са селекционирани. За най-новите. Кои са те? Значи в Одрин взеха Одисей, в Буй Каращаран Кубер, това са сейченици. Те наистина са нови, да. В Лебургас Овес, Кехлебар, Текирдак Ситара и Емон, в Кешан пшеница Миряна, който е наш стар сорт при 30 години, и ечемика Загорец. Имате с какво да се гордеете. На какво все пак се дължи, че там се оценяват по-добре, струва ми се, отколкото при наши условия? Значи, нашите сортове се създават за такива сухи условия и с ниски отрицателни температури. Проблеми с трудоустойчивостта вече нямаме от доста години. Да, селекцията е така насочена. Селекцията на сухоустойчивост е успешна и районите, които аз изборих, това са всъщност тракийската част на Турция. Тоест на около 100 км. Текирдак е най-далеко, на 300 км. Да. 300 км си едно от Карнобат до София. Да. И това е Даже по-близо. скорошни контакти ли? Или? Вече може би 10 години, но за съжаление след срива на турската лира, инфлацията, знаете, там е голяма, Да. не могат да се позволят да купят същите количества еченик, които са купили семена по-скоро, както преди. Ето, миналата и тази година не са добри за продажба на зърно. Няма търсене, имаме големи количества от На тази склад? година реколта на склад. Няма търсене, няма цена. Така ли? Не, и зърно за търговски. А и търговски партиди. Падна и търсенето на еченик. Значи преди години в България се е достигало до 5 милиона и 500 хиляди декара еченик. В момента е около 1 милион. Причините са две. Едната е, пивоварният ечемик не се изкупува като такъв, защото, знаете, за пивоварните заводи са купени от чуждестранни фирми. И те налагат използването на тяхен малц или пък на тяхни суровини. Но това не е голямата беда, защото за пивоварни цели отиваха 100 до 150 хиляди тона пивоварен ечемик, а останалото отиваше за животновъдство. Но знаете, животновъдство в България намалява. Вече овцете са, чувам, под 1 милион. Кравите, те са силно намалени и няма търсене на фураж. Да, нещата са навързани. Какъв е изходът според вас? Задавате труден въпрос. С повишена трудност. Ако имах информация, щях да я споделя с вас, но в момента и нас ни питат като единствено в Югоизточна България институт, какво може да се направи. Сега, възможностите на института в това отношение са малки, но ние се възползваме от това, че сме единствения в този район и го превърнахме в средище на ученици от селскостопански гимназии, студенти, научни работници, чуждестранни фирми и фермери. И в началото на юни месец всяка година правим голям открит ден, на който каним хора от тия групи, които ви споменах. Да. И всеки може да дойде тук, да види, да пипне, да пита, да научи. И изобщо земеделски производители от района. Да. Достигали сме до 300 човека посещения, което е много. Това стана традиция, между другото, пак се постепенно. Това стана традиция вече. Нашия институт е да организира такива празнични дни на плодородието, така го казвате, нали така? Открит ден. Открит ден на фермера или ден на плодородието, или ден на просто на института. Да. И значи ние правим това в няколко направления. Първата част е тук. Целият двор става като една малка агра. С шатри, с машини, с техника, с фермери. След това има около час половина лекции от чуждестранни фирми и наши фирми, които произвеждат препарати за растителна защита, торове, машини и правят реклама на своята продукция. Фермера има възможност да зададе въпроси, които го интересуват за производителност на машината, за цена, за всички. Всичко за земеделието. След това отиваме на полето, където имаме специално подготвени изложбени площи с демонстративни.
с нашите най-големи постижения и това, което предлагаме като семена на пазара. Да. И там фермера може на място да види, да пипне, Така. се увери в качеството на това, което предлагаме. Имате ли представа какви са вашите успехи в сравнение с други подобни институти? Сега няма да е коректно, ако почна да сравнявам. Защо не се ли знае кой е най-добре? Но ще кажа, че ние може да ги заснимете след това. Имаме награди на много от нашите сортове от Съюза на изобретателите в България. Златни медали и грамоти. Тук професор Лакипудис може да каже по сортовете. Кой е по-добре? Ще им видим това. Колекцията. Сме получили няколко големи награди от Аграстор. Селскостопанското изложение, което е в Мострина панера в Пловдив. Нещо, с което много се гордея. Отделно, това, че от Турция купуват и казват, вашите сортове са много добри, за нас е много голямо постижение, защото една от фирмите, с която работим, е Тракия Бирлик. Тя има 40 000 акционера. Сравнено с възможности на България е нещо огромно. Даже като отидохме за първи път в Турция и попитахме колко ученик сеете при вас. Те казаха, малко е, 30 милиона дека. България тогава сееше 3 милиона. Тоест, те са един голям потребител. И въпреки всичко, ви оценяват високо. Да. На това на какво се дължи? На качествата на... Това, че нашите сортове се представят много добре там. Най-вече не полягат, не измръзват. Сушата не им оказва такова влияние. По-малко се нападат от болести. Това означава, и това дава един добър добив. Нашите учени имат силно вещество и качествена селекция правят. По цял свят се... В същото време, понеже ние сме вече част от Европейския съюз и няма как да ограничим навлизането на западни сортове в България. Да. Не искам да кажа нищо лошо и няма и да кажа, нали, все пак те са колеги, които са ги създали конкуренция. Ние имаме нужда от конкуренция, защото човек се самозабравя, като няма, като е единствен. Но техните сортове, поне в началото на периода, когато ги внасяха, нямаха такава устойчивост срещу сушата, която ежегодно виждате и тази което ние си имаме. Което ние си имаме. И те искат, не искат, се съобразяват с това и започват да правят селекция в това направление. Другото, което е, допреди навлизането на тия западни сортове и чиники пшеница, основно за тях говоря, ние никога не сме пръскали за болести и чиника, който отглеждаме. Да. А сега вече се налага почти ежегодно. Откъде идват тези болести? Това означава, че с техните сортове принесаха и болестите у нас. Защото не е имало достатъчен контрол, граничен. Да. Може и да греша. Не знам доколко има граничен контрол, но... Може и изобщо да няма. Ние сме Европейски съюз. Да. Граничен контрол има с износа на семена от тук за Турция. Там казват, че като ги изпратят, отиват в Истанбул, стоят 1-2 месеца с фитосанитарен контрол и чак тогава... Карантина. Колко сорта имате вие? В колко сорта имате участие като член на селекционен колектив? Как се оценява това нещо? Единия съм човек, аз, който съм ви дала оценка, благодарение на която сте вписан в Златната книга на България като селекционер на годината. Това не е малко. Значи, като бройка не съм ги броил, но може би над 30 сорта съм съавтор. А като основен автор се радвам, че тук вече няма да бъда скромен. Сорт Орфей, признат през 2007 година, е първият сухоустойчив сорт еченик в България. Сорт Венера, първият пролетен еченик, създаден в института. За което ви поздравявам. А сега колко действащи сорта имат тези? Оказа се, че е много трудно да се прави семепроизводство и сортоподдържане на 30 сорта или над 30, тъй като иска работна ръка, отделни навеси, складове. И затова ние се ориентираме по това, кое търси пазара. И пазара всъщност търсенето определя и предлагането. Така. Като правим основно семепроизводство на 10 на сорта, които има семена,
А останалите само ги сорто поддържаме и ако се наложи, веднага можем да ги включим в схемата за семепроизводство. Много ми е любопитно от създаването, от опитна станция Карнобат до сега, до момента, колко общо сорта има селекционирани, но тези, които имат сертификат от патентно ведомство. И колко от тях сега имат действащи сертификати? Значи всички нови сортове имат действащ сертификат. Да, това да. Но старите тогава преди години бяха как се наричаше, вече не помня думата, някаква друга. Също бяха защитени, но не в този вид, в който сега. Сега тук има един голям проблем, който аз съм го поставил много пъти и не е намерил решение. Това е за получаване на авторското право, така нареченото роялти. Роялтито, да. Борили сме спорове, получавали сме обещания, но резултат никакъв. Тоест всеки в България може да ползва нашия сорт, без да не плаща това, което не се полага и което е определено от закона. Закона за развитие, закон за закрила на новите породи животни. Закона за закрила на новите сортове растения и породи животни. Който е 95-та или 7. И 7 година. И към момента не работи. Да. Отделно в закона за посевния и посадъчен материал е записано, че когато някой селекционер произвежда сортове от наши сортове, той е должен да представи сключен договор за роялти с института. Никой не му го иска и той си прави каквото се иска с тези семена, които купува от нас. Пак ще направя едно сравнение с Турция. В Турция, ако хванат някой фермер да прави семепроизводство, без да получва съгласието на собственика, и кой го хваща? Глобата, това е интересно. Кой прави това контрол? Глобата е 50 000 лири и конфискация на семената и внася на още толкова зърно в държавната хазна. Ако втори път го хванат, му ликвидират фирмата и го вкарват от 3 до 5 години в затвора. Коя организация контролира това? Тяхното ИАСАС, не знае как се ИСРЖ. Ето, достигнали би се до... Аз мисля, че ИАСАС са основните виновници за нерешаване на този въпрос. Опитахме да видим каква е санкцията, ако хванат някой фермер да прави у нас няма санкция. Глобата е 500 лева. Тоест може да плати 500 лева и да се направи за 1 милион. Това са новите закони, които се работят по тях. Да видим как се случат. Това е най-голямата болка на селекционерите, защото имат право да вземат това роялти. Но семепроизводителите, които им използват сортовете, защото е само в областта на семепроизводството, масовата практика, не подлежи на този контрол. Но и аз, понеже всичките документи на семепроизводителите отиват в тях с площи, с сортове, с това, всичките данни, така че те могат да направят тази справка и да кажат, този сорт на Карнобат е засяг тук и тук на толкова декари, и те са длъжни да им платят роялтито. Но нашите не могат да го направят това нещо. Не искат да го направят. Водил съм разговори с директора на ИАСАС. Каза, това не е наше. Кой е директор сега на ИАСАС? Бистра Павловска или... Павловска ли още? Да. Значи това е точно тяхна работа, защото ИАСАС е от две главни дирекции. Едната е сортоизпитване, а другата е апробация и семеконтрол. Точно дирекцията на апробация и семеконтрол са длъжни това да го направят, според мен. И в закона е записано, че това е част от документацията. Отказва да го спазят. Що ще отказвам? Това е подсъдно. Сложен въпрос. Значи тук има някакъв личен интерес, не мога да разбера какво пречи. Или просто когато заплащането е едно и също и не е особено високо, няма стимул да си вършат работата хората. Не знам каква е причината, но ние страдаме, защото тия пари могат да се използват за оборудване на лаборатории, и въобще за развитие. За заплати на хората. Няма да дадат различно от джоба на селекционера. Други държави може да се организира, само за България е сложно. В Унгария работи от 1984 година. И там в фактурата продадена за семена пише 40 години. Сумата, 20% ДДС и 10% за института собственик на сорта. Ето. Просто е лесно. Всичко това е в закона. Ние нямаме закони, така ли? Не, имаме закони, но не се спазват. Не работят.
само закони на хартийка. Добре. Имате ли? Отклонихме въпроса. Не, има ли такова лабораторен комплекс тук? Има лаборатория. Значи, когато започнах работа, преди около 40 години, имаше 17 лаборанти. Сега са 5. Недостига на хора компенсираме с апаратите, които са много по-производителни спрямо тогава и тогава ги е нямало. Да. Например, един нейроанализатор, който определя съдържание на протеин, да речем. Да. Той прави тая оценка за няма и минута. Така е. Ако не се лъжа, 8 проби на ден прави един лаборант. Така е, повече не може. Професор Вълчев, я кажете колко млади научни сътрудници и млади учени имате в института? Сега аз казах, че сме общо около 15, от които млади, около 30 годишни. Ако са млади, в сравнение с 80-те годишни. Са 3-4 човека. Проблема е, че няма никакъв интерес за набиране на нови научни кадри. Въпреки, че през последните 2 години, благодарение на новото ръководство на академията, заплатите бяха чувствително повишение. Стипендиите? Не, заплатите. Точно ще да попитам, стипендиите заплатите. Стипендиите бяха 500 лева. Сега са 1000 лева. Добре. За докторант, който е на редовно обучение. Обаче това не му се брои за стаж, не му се брои за осигуровка. Не е особено привлекателно. Не е особено привлекателно, поне за стаж може да му се брои, след като 2 години. Това е стипендия. А иначе, за съжаление, не можем да намерим и работна ръка, трактористи, овчари, въпреки че в Карнобат няма безработица. Техника имате ли? Слаби я откри апаратчето там. Техника сме се набавили достатъчно през време на годините. Поддържате си? С наши средства си поддържаме и нямаме оплакване в това отношение. Някакви проекти работите ли интересно? Оказва се, че е много трудно да се пробият такива проекти, се работим по един правил. Ние не се отказваме, разбира се. Да. Един трансграничен проект с колегите от Турция. Така, вие много работите с турците. С тях се разбира. Освен с добри колеги, ние се здобихме с много добри приятели. Чудесно. Много не уважават и нямаме никакъв проблем с тях. Само с Турция ли имате международни проекти? В момента кандидатстваме, още нямаме спечелено. Към фонда? Научни изследвания ли имате? Не, това е трансгранично сътрудничество. Да. Черноморския район. И се надяваме да стане, ако не стане, пак ще опитаме, не се отказваме. Да, защото много проекти постъпват, бавно се оценяват. Аз понеже съм била рецензент към фонд научни изследвания. Отиват 5-6 месеца отиват. Най-малко, да. Ние сме търпили да не се отказваме. Имам чувството, не знам, ще потвърдите или ще такавате поне от 10 години насам, нали съм ходила и на акредитация по нашите институти. Имам чувството, че поне така го оценявам аз, че от 10-11 години насам вече започнах да живват нашите институти, благодарение на тези международни проекти, които имат такова. Това са свежи пари, които явно държавния бюджет не може да ги осигури на института. Говорим не само за нашата системата на Селскостопанска академия и на БАН. Проблема е един и същ. Просто и апаратурата в лабораториите, така по-съвременна, започнаха да работят по-добре. Спор няма. Да. Насърчава се това участие. Така мисля, от тези научни проекти, които развиват, там известна част се заделят за апаратури, за консумативи и така нататък и може да се работи. Това го правим от собствени производства. Като подадем семена, за разлика от преди по-далечни години, когато всичките пари отиваха в София и не се връщаха. А сега не е ли така? Сега до 1 стотинка парите се връщат на институтите. Така ли? Е много добре и стимулиращо действие. И това от времето на професор Васил Николов ли? Тогава започна това. Тогава излезе закон за Селскостопанска академия.
което не е после успяхме да ги убедим. Да. И трябва много упорито да се влагат парите добре, ще да бъдат увеличавани. Значи, преди всяка по-голяма операция или нещо предстоящо, събираме дирекционна света, ако трябва общо събрание на учените, почнем да оглеждаме проблема от всички страни и вземем най-правилното решение, защото един човек не може да реши случай. Не бива. Повече си е повече. Може да е неправилно така. По-добре на колектива, като реши, няма право на... В крайна сметка директора решава, защото той го подписва, но се изслуша в мнението. Но все пак трябва да се слуша в колективния ум. Да, може някой да каже нещо по-интересно. Разбира се. С това се съобразяваме. Добре. Искате ли да споделите какво би ви помогнало за по-ефективна работа, ако трябва държавата да помага? Те винаги казват: продайте на пазара, пазара ви определя вашето качество. И все пак държавата трябва да стимулира науката. Аз мисля така. Аз мисля, и то не само аз, мисля, че научни работници, че процентът, който се заделя за издръжка на науката в България, е твърде много скромен. И това какво зависи от Министерството? От Министерския съвет. Министерския съвет. Имаме оговорка, в смисъл обещание, че ще стигне някакви проценти за решение, но към момента няма. Сега разбираме, че не може да стане веднъж, но все пак доста години минаха. Постепенно да се повишава. Можеше. Но пак казвам, че в сравнение с преди последните 2-3 години нещата са коренно променени благодарение на ръководството на Селскостопанска академия. Така ли? На новото ръководство? На новото ръководство. Са по-добри? По-добри са по отношение на заплати и даже по отношение на издръжка. Това имаше много демонстрации. Значи ще се каже, че протестираха. Няма да го кажа. Тук дойде един от служебните министри на земеделието Иван Иванов. Така. И той каза, и разходихме го из института, показахме му всичко. И те точно тогава трябваше да отпуснат някаква допълнителна сума. Каза, ви заслужавате много повече от това, което искате. Да. Да, нали проявяваме се скоро. Говорите за последните това министри. Или тая година. Но... Отношението е променено към академията. По-добро. Аз мисля, че... Сега Банов ли е председател на академията? Виолета Божанова е заместник-председател. Божанова, да, знам. И Елена Тодоровска, професор Елена. Тодоровска е научен сътрудник, наш научен секретар. Да. Главен. Те са тримата са работили в институти, знаят проблемите, не е необходимо да им се обяснява, но пред думите разбират. Когато могат, ще помогат. Не са отказали никога. Това е добре. Да има някой доволен. Защо не е рядко? Ние сме реалисти. Ти се усеща ли да? Да, има подобрение. В едно време много бяха изпаднали институтите. Преди 20 години с 8 месеца не сме вземали заплати. Да. Сега поне. Това казвам, че нещата са... Въпреки, че би трябвало хора като вас в Западна Европа не си знаят парите. Хора като нас, ама не и ние. Таланти, такива. Добре, да ви пожелая, макар и постепенно, увеличаване на успехите. Да си дадат на местото. Радвам се на вашия оптимизъм и дай Боже, наистина всичко да се развива добре. Благодаря. И аз благодаря.